Здравейте, аз съм Светослав от фирма PC Life, а това е моята колежка Виктория, която ще ми помогне в днешното ревю на Sunmi L2S Pro. Нека да видим какво има в кутията. Това е книжка за Quick Start, която ни запознава с устройството, неговите функции и бутони. Нищо интересно. Отиваме към устройството. Това е него. Сега ще го изстартираме. Да кажем няколко думи за устройството и модела. Това е мобилен терминал, който се използва за събиране на данни, което съчетава висока производителност, бързо сканиране и много издръжлива батерия. Нека да го стартираме. Къде е бутона за стартиране? Натискаме. Устройство с Android, 12-та серия на операционната система. Първи впечатления, масивна изработка, изглежда много здрав, нищо общо с обикновен телефон. Разполага с IP68 защита, което го предпазва от вода, прах и падане. Освен това разполага с USB-C порт, слот за microSD карта и поддръжка на 4G LTE за пълна комуникация. Нека да разгледаме дисплея. Дисплея е 5,5 инча с резолюция 1640 на 720 пиксела, напълно достатъчен за работа. Android е 12 серия, напълно изчистен, без никакви ширини. Разполага с Play Store, което може да свалите различни приложения за вашата работа. Процесора на терминала е 8 ядрен на 2 ГГц, което му позволява да справя с всякакви приложения. Може би едно от най-голямото предимство на устройството е голямата батерия, която е 5000 мАч, което гарантира цял ден работа, без да нужно да се сменя, което за мен това е най-големия плюс на устройството. Другото, което го отличава от останалите мобилни терминали, е неговия скенер. Той е 2D, много бърз. Сега ще го демонстрираме. Да отворим самото приложение за сканиране. Скенер е разработка на Sunmi, като модела се предлага и без скенер, и с скенер на Zebra, който е малко по-скъп. Сега ще видите самия скенер какво прави. Скенер е уникален. Може да хваща от разстояние 1 метър, всякакви малки, големи баркоди. Може да работи и с лява, с дясна ръка. Сега ще дам на моята асистентка и тя да пробва. Супер лесно, всеки може да се прави без никакво затруднение. Също устройство разполага и с 13 мегапиксела камера, която позволява да заснемате различни документи или някакви неща, които са ви нужни в работата. Плюсови и минуси на устройството. Нека започнем с плюсовите. IP68 защита, много бърз 2D скенер, уникална батерия 5000 мАч, Wi-Fi връзка, 4G, Bluetooth, NFS, GPS. Друг голям плюс е 3-годишната гаранция, която предлагаме за устройството. Като минус, който е субективен, е, че устройството е малко по-тежко заради масивната батерия, а и самата изработка на устройството. Резолюция на екрана не е Full HD, HD е, но според мен е напълно достатъчна за функционална работа.
Камерата е най-обикновена, която е напълно достатъчна за ежедневна работа в вашия бизнес. Ако ви трябва надежно устройство, което да е здраво и да си върши работа, Sunmi L2S Pro е отличен избор, което напълно се заслужава парите. Сега ще ви запознаем с един аксесуар, който според мен е задължителен за устройството. Това е така наречения пистолет, който разширява възможностите на устройството още повече. Нека да го отворим. Ще видите какво представлява. Така наречения пистолет. В него се поставя мобилният терминал и позволява още по-добре и лесно да сканираме баркод скенери в нашия магазин, склад. Ето го, супер компактно. Вече не е нужно да натискаме бутоните от ляво и дясно, може да натискаме спусъка. Показвам как стартира веднага скенера. Демонстрирам. Много удобно, много бързо, много функционално. Сега ще дам на моята асистентка да покажем, че е като детска игра. Благодаря. Когато не искате да ползвате пистолета, супер лесно се маха, отляво и дясно натискате копчетата и се откачва. Финални думи за устройството. Sunmi L2S Pro е супер надежден, мощен и достъпен мобилен терминал, който е подходящ за всякакъв бизнес. Ако искате да научите повече за устройство, може да посетите нашия сайт pclife.bg. Ще оставим линк в описанието на видеото. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го, коментирайте го и се абонирайте за нашия канал. До следващия път!